тема. О, супер бели. Да? Я виж Калин да снима. Кажи му чао. Чао. Чакай ни да си ходим заедно после. Добре. Аз ще бързам да го преоблича и ще си вървим. Добре. Ай. Цял ден си играло в близката... Айде пей, де! Чи? Ми няма да пея. Айде, бе, пей. Пей, иначе Калин прибира камерата. Айде, пей. Айде, пей, че иначе прибира. Зайченце, цял ден си играло в близката... С близката коричка. Села самичка. Вече се стомила. Слънце се скило. Зайчето разбрало, че се късняло. Зайчето разбрало, че късняло. Седнало по плаце малко дома. Цезе! На кого? У вертолю, бульми! Бульми, ай, пей, пей! Я танцува, я танцува един танц. Пей, но ти го затваря. Я изиграй нещо. Айди, изиграй нещо. Кой си дна? Акс. Акс. Аксел. Я се вижу. Я искам да си видя. Седна лошка си. Седна лошка. Кораче. Кораче. Акс. Акс. Алекс. Акс ли? Акс. Я спина как обливчика и не се разправя.